Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем с днешната реакция, ако желаете още такива, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Преди да започнем само, искам за последен път тази година да благодаря на партньорите ми от WinBet, че ми предоставят моят промокод HEX в техният сайт. Той важи обаче само за нови потребители, като при първоначален депозит получавате бонус до 100%, при вторичен депозит бонус до 50% и при трети отново бонус до 100%. Единият вариант е кода, другия вариант е да използвате линка долу в описанието. Разбира се, не играйте казино, ако сте под 18. А сега да започваме. Когато жената нещо... иска да ти каже нещо. Кажи ли я. Направих си тест. Ау! Излезе положителен. Ау! Бременна е. Е, сега какво? 14 дена карантина. А! Доктора той... каза 9 месеца. Ку? Майба, аз се стъписа. Милички, я стана му лошо. Фояме тука. Опа! И какво правим са? Кое е това на главата ти? Е, как, какво е бало? Коледна шапка? Дядо Коледа не съществува. Не! Разби му мечтите! Какво ще правиш на нова година? Аз! Твои верките в леглото и лека нощ. А така. Послушният ми той. Сидни. О, леги. Браво, браво. Дай ги. Мали! Сидни, сидни долу. Но сега сватко. Няма да купаш докато не ти кажа. Разбрали ме? Ай, това, кое е моето куче. Дай, газ. Айде да не го мъчи. Гледай как жалничко гледа. А, аз така не мога. Да не би да го искаш. Да не би да го искаш. Много ясно. Слушай ли си? Да. Айде да е. Най-накрая. Браво, дай ги. И... моята куче види ли храна, като застане и така и като почне с лапичката. После защо е 10 кила. Когато съм на работа и ми късат нервите. Ау, и после ме любимо. Попитат какво искам. Да убия некой. Ножа и айде! Правенето на секс помага за поддържането на добра памет. Желая ви една щастлива 2016 година, приятели. Правенето на секс помага... Ясно! Забравих какво да кажа. Щастлива и на теб 2012-та. Тази от бъдещето, аз съм 2005-та. Мале, какво голямо парче имаш! И сега мъжът ти! Какво става тук? Тортичка, бе! Аз бих казал да го добавя в черния списък. Земам. От футболен коментатор. Косът търчи малко, като тръстика в блато. Има поглед на, на Божен Бобър, но... Пенитес. Майко мило. Бъчва с костюм. С очила на пчела майка. Виждаме Балардини да дава някакви указания. Малко ми прилича на сдухан заможен за потехник, женен за грузница, която спира движението по площад Батенберг. Докато отива... Какви са тия коментатори за бога? Си за това дори не е забавно. Опитва се поне да, ама някак си така да ги соли и пък... За билети при племеницата си. Да, ясно. Опера. Земан. Само аз и се отчаивах на световно до моментите, в които си нямат идея какво да коментират и говорят някакви глупости. Просто... Мими, I gotta do washa, washa, washa. Какво му правят на детето, бе? Washa, washa, washa. А, ефект. Але, то бъгна миличкото. Не знае, че е ефект, май. Стигаме! А, така. Жоро Игнат. Град София. Разбира се. Уу, пластична хирургия. Какво правите? Късате ми дрехите ли? Я излизам, пускам веднага. Ще ми скъсате якето да ни кажа. Ще му скъсаш якето, бе! После не можеш да го платиш. А, не мога да си го представя. След така някакъв рандъм човек си влиза. Айде, нали, него го знаят повече, обаче... идва някаква бясна сестра и почва да те дърпа и да те гони. Къде са ми парите? Тя ми е взела парите. Къде са криви... Але! Къде са ми парите? Извади ги! За тия криви... За тия криви гърди. Леле, майко. Къде са ми парите за гърдите? 5000 лева!
Къде са? Къде са? Искам си парите! 7,5! След като направихте оплакване на доктор, че бюста не ви е симетричен, едната гърда е по-висока от другата, той как реагира? Какво ви каза? Ще ви направим втора операция, 500 лева отгоре. Не иска. Аз тези ги взема. Издадоха така... документ, платежен за сумата, нямам, която сте дали? Никакъв документ нямам, нищо нямам. Е, нищо нямаше. Къде си бляла до сега? Издавате ли касови бележки? Госпожо, въобще... Издавате ли касови бележки? Разкарай го. Очевидно не изкарват. Късайте, да ви падам. Продължавайте, вставайте. Въртете, въртете, излагайте се. Защо си мисля, че на тази жена и трябва психолог? Слагайте се. Или някакъв рейч рум. Извинете, сигурна ли сте, че не се водите на учет в психодиспансера? А, не! Това направо и отряза краката. Какви хора има само, не мога да повярвам. Трябва някой път да взема да изгледам цял такъв епизод. Това буквално нямаше и 5 минути и... беше оле-мале. Прибираш се от общака. Коте! Коте! Коментари, приказки много, но... човек само когато знае какво му е, само аз си знам какво ми е. Коментари, приказки... Брейнлак! Когато забравиш да включиш двойното. Лелей! Не само децата вършат глупости. Забравила си запалката. Тя обаче няма запалка. Айкоса! Айде! Рип! Над мълчаните поле. Тази ния бях виждал от месеци. Мраз пече кюфтета, а Снежанка дебеланка, тъпче се с луканка. И първия коментар ти пък откъде се взе, нали? Те хората я бяха забравили. И накрая грух. Значи, на Коледа качих до 70, в момента е 27 и отново съм 69. Only in Ohio. Айде, пак божинката. До сега усещам, нали, не съм усещал така... усещал ли си или не си? Аз го казах и преди. Чувствам се... сега, ако... Как се чувстваш, бе, брат? 15 години съм имал този акъл и съм имал това мислене, това така... Ти имаш акъл! Него не си... Вау! Само той си знае какво си мисли. Аз мисля, че и той не знае. Кратък и ясен. Всеки път се направям да схвана смисъла на изречението му. Да. Как излъгал две жени да му родят деца, не знам. Какви ли са били разговорите с тях? Може да не е разговарял, а да е действал само. Show me the reason you have no money. Причината да нямаш пари. Ау! Show me the reason you have катастрофа. Алели! Това ми е любимо като стане. Не успя обаче да запази баланс. Рип! Когато малко си пинал. Чакай, чакай, стой мирно! Стой мирно! Добре, хва... брат! Давай, в ръцете ти е! Хвана го! Браво! Не го изпускай втори път! Той като гледам сам ще се изпусне обаче. А, подпря се! Спаси положението, може би! Бабата е подарила съмнително големи подаръци и вау! Мини блъскащи колички! Много сладко! Детско надпляскване! Този в ляво ще спечели, айде! Ей, съжалявам, брат, другия път по-бързо! Какво ако Скуби-Ду беше реално куче? Искам да го видя. Тия неща много ги харесвам. Така. Оп. Ама поне го пребояди се и само. Да си е кафяво. Или ще го направиш черно. Ого, направим лапичките. Брутално. Така, нослето. Опаля. Окото, другото. Опа, боядисва го и... ха-ха! Оу, чакайте, забравих, че имаше и петанца.
10 от 10. Ева. Расенган. Моля. Ай, вей, направи го наистина. Който е гледал Наруто, знае. Гориво в... в бебешко шишенце. Сипали само малко бензин на бебето и... Жега! Шуи! Шуи! Muchas gracias за afición. Este para vosotros. Лулу! Каква таз оставе? The Forest 2! Пъй, от колко време я чакам? Значи, супер много хора ме питаха, ще снимам ли да... The Forest 2. Пичове, превъртял съм The Forest 1 три пъти. Според вас, дали няма да я снимам? Разбира се. Направо ще се разкъртим. Играта ще бъде брутална. Погледнете само канибалите, какви ще бъдат. Ооо. Causing them to be more aggressive at night. They will also attempt to break into your shelter and steal your resources. Sons of the Forest is expected to be released in February 2023 and I can't wait. For all the info on... Да, по принцип беше планирана за декември 2022 или за септември беше първо, два пъти май я отмениха. И в момента са обявили, че ще бъде на 23 февруари, ако не се лъжа, така че съвсем скоро ще имаме достъп до тази игра. Още от първия ден я започвам. Асистенция на Шави, Меска правета пара Меси, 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 Меси. Учи играещо футбол. Имменс Меси. Айде Меси, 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 Меси. Анкара Меси, Анкара Меси. Ще вкара ли? Анкара Меси, Анкара Меси, Анкара Меси, Анкара Меси, Анкара Меси. Това наистина вкара. Асистенция на Шави, Меска правета пара Меси. На погребението на най-добрата ти приятелка. Ще умря, бе. Смей се. Ба ти верно ли, бе? Ти верно пукна, ма? Ох, господи. Кво става сега? Нали се разбрахме тая вечер? Да ходим на дискотека. Какво остана? Как ще ходим сега на дискотека? Винаги ти правиш, брат. Винаги. Му си гладна, чу. Аман. Винаги се разбираме инака. Не. Той път няма, че го прости. Еми... Да знаеш. И познай. Познай коя дойде. Познай коя е тук. Някой дето мразиш, нали? И познай кой друг. Бившият си мам. Оле-ле, той да се увери според мене. Овчаре, да не че не мога да трябвам той червил. А, не! Да, колко път съм ти казал, че това червил не е твоето. И дрехи, дрехи. Колко път съм ти казал, че дрехи не са за теб. Ей, в момента няма избор. Както да е. И обици, че ми... Ей, масладурки. То ще ги взема да знаеш. Смейните. Ти какво става? Виждам куприна. Легнала на куприна нашата. Ага. И сладурка. Една сълза не пусна. Дете, няма са хой на дискотека, поне да поклюкари малко, че днес какво става, имам ти разправям. Да, да, тя може да слуша. Много. Ай, че, гледам, пред малко, ма. Ай, да глас съм късник, пред малко. Мръдни малко, вика. И така, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да шубите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, защото сме съвсем близо до 490к и можем да ги минем преди нова година със сигурност. Така че отивайте и се абонирайте. Бабай от мен и до утре!